Очаква се до 15 юни да приключи укрепването и ремонта на Сарайския мост в Русе. От фирмата изпълнител обясниха, че сроковете са оптимизирани максимално, като завършването на строителните дейности зависи най-вече от благоприятните метеорологични условия. Това, което технологично е необходимо да бъде изпълнено, гарантиращо дълготрайността на съоръжението и безопасността, срока, който ние при идеални случаи даваме, е около 15 юни. Тогава моста ще бъде пуснат за движение, може би ще останат малки довършителни работи, като маркировка, нали, той ще бъде обезопасен, ще отговаря на всички изисквания и тогава се надяваме гражданите да разберат и да получат нещо, което ще гарантира тяхната сигурност. Вече едното тротуарно крило е готово. В момента се подготвя изливането на следващото. Най-отговорната задача всъщност в момента е да се завърши и устоя от към Русе на моста, както беше вече направен устой от към София. Работи се много интензивно. Натискът от община Русе към изпълнителя наистина много голям. Проектът включва и реконструкция на булевард 3 март, но Сарайския мост се оказва най-тежката част заради укрепването на двата устоя на съоръжението. Най-вече е свързано с това, че двете крайни гради се повдигат, за да се отлеят новите гради и да се сложат лагерите, и съгласно проектантските разпореждания, докато не набере якост градата, не може да се пусне практически тази града, на която стоим в момента. И това са нещата, които довеждат до известно забавяне в реконструкцията на тази част на моста. Извършва се много сериозна обработка по краищата на градите, които са разкрити, обясниха още от фирмата по строителния надзор. Тъй като вследствие на дъждове, снегове в годините, много са дефектирали краищата на градите с много дълбоки язви, много породирала армировка и има специална химическа обработка, чрез така наречената строителна химия, да се възстановят сеченията на градите, което пък по технология изисква време, примерно за първи пласт, да изсъхне, не трябва да има влага никаква. И това са тежките моменти. Всичко останало по моста ще бъде общо взето по-бързо завършено, отколкото работите по устоите. Очаква се ремонта на булевард 3 март да приключи в срок. Тече в момента довършителни работи по заустване към малки улици, довеждащи, и то е на 85% маркировка положена. До 15 трябва да приключим април, даваме си до 20, което също е в срок. Общата стойност на проекта е около 7 милиона и 200 хиляди лева.